Пайца на двобоя между Валенсия и Атлетико Мадрид, центриране на мадричани. Самото начало на двобоя, след това удар с глава на Ариса Дуриц, който премина на около метър над напречната града. По пас на Антонио Лопес към Симао Саброс и португалеца хладнокръвно завърши бързата контракция на своя отбор, развива се само с 3 докосвания. Пас на Форлан към Антонио Лопес и капитана към Симао Саброса. Ето още веднъж най-доброто повторение, може би. Грешка на Рикардо Кошта, която бе наказана от Симао Саброса за 0-1. За Атлетико Мадрид. Тим Коста намира чудесна възможност пред Диего Форлан. Той вместо да направи безпроблемно резултата 2-0, предпочете да направи едно ненужно докосване, което изкара топката в аут. Поредна грешка на Рикардо Кошта. Раул Гарсия към Диего Форлан. Това са началните минути на втората част. Шут на Форлан право в ръцете на Сесар Санчес. Хоакин и Мата от най-опасните положения. Хуан Мата стреля, но Давид Де Хея показва високата си класа. Много опасен изстрел на Атлетико Мадрид, преминал на сантиметри от дясната града. Солдадо пробва своя мерник, но Давид Де Хея внимаваше и успя да избие в ъглов удар, след който Тино Коста центрира и Хуан Мата стреля с глава, но Давид Де Хея отново показва, че е вратар от твърде висока класа. Претенции задуспа на Хуан Мата, неуважени от Иторал де Гонсалес. Головата атака за валенсианци в 83-та минута на двубоя. Центрирането на Давид Албелдо и удар с глава на Ариса Дуриц. Така, Валенсия Атлетико Мадрид 1-1. Това бе всичко от мен, Даниел Хърлев. Останете с програмата на TV+.